Здравейте, уважаеми зрители! В днешния брой на Фолклорна трапеза ще ви разкажем за царевицата. Идея за темата почерпихме от предстоящия празник Андреев ден на 30 ноември. Празничната трапеза на Андреев ден включва варена царевица. Нейното присъствие е символично. По-късно в предаването ще ви обясня защо. Сега нека да започнем с песен. Преди да ви разкажа за царевицата, първо ще ви дам информация за празника Андреев ден. Българите наричат празника още Едрей, Едрин ден, защото според народните познания в областта на астрономията на този ден започва нарастването на деня за сметка на нощта. Това обославя поредицата от обредни действия, които целят осигуряване на плодородие и изобилие през следващата година. Още в навечерието на празника или в неговото ранно утро, всяка домакиня приготвя варево от всякакъв вид зърна, които могат да се намерят в къщата. Боб, леща, царевица и чемик и други. Това се прави, за да наедрят посевите, както наедряват зърната и денят. От варивата хапват всички. Жените раздават от него измахалата, за да е плодовита годината. Честито на всички семената Андрей, Андрея, Андриан, Дешо, Дешка, Парван. Поздравяваме ви със следващото хоро!
След това, Хоро, сега предстои да ви въведа и в основната ни тема за днес – царевицата. Подобно на много други растения, и тя започва да се отглежда в Европа след великите географски открития през 16 век. В днешно време в България царевицата е сред най-използваните зърнени култури. В български език тя има над 20 названия в различни диалекти – гугула, кукуруз, мисир, рапка, царка, мамул и много други. Със сигурност ще ви бъде интересно да чуете историята на царевицата, да научите нейните хранителни и здравословни качества, да узнаете какви са кулинарните й приложения и какво е мястото и на българската празнична трапеза. Цялата тази информация може да достигне до вас в готов вид, единствено ако посветите свободното си време на фолклорна трапеза. Останете с предаването ни, за да се порадвате и на много фолклорни музикални изпълнения. Ето третото за днес! Навлезем в подробности в днешната ни тема царевицата. За нейна родина се смята Мексико. Първите европейци, които са я видели, били моряците на Христофор Колумб, стъпили на бреговете на Америка преди 500 години. Те срещали това растение навсякъде – в Перу, Чили, Хаити, Мексико. В която и колиба да влезели, испанците виждали изображението на това растение. С особена почит към царевицата се отнасяли инките. В деня преди засаждането и на площада пред храма на слънцето се събирали огромни тълпи. Рано сутринта в тържествената тишина се чували три равномерни удара на меден гонг. От широко разтворените врати на храма излизали жреците с бели одежди, като носили над главите си блестящ царевичен кочан. На колене, с протегнати към слънцето ръце, хилядната тълпа запявала песен, славеща божеството, което дава храната. А в центъра на площада девойки започвали танц, символично представящ се идбата. В пещери в Мексико са намерени остатъци от царевица, датирани от преди 3000 години.
са спали, яно само маразуха. Ставайте, дружки, да видим, кому кина или псало. Първа само ма из рука, мене герданче ли псало. Втора само ма из рука, мене куланче ли псало. Трета само ма из рука, мене фустанче ли псало, мене фустанче ли псало, ку други мозку печко сам. Друга само ма из рука, мене сагаште ли псали, ку други свине плечко сам, да му речинке и сокна. Продължаваме с историята на царевицата. От второто си пътуване до Америка, Колумб донесъл царевица, която отначало отглеждали в дворцовите градини като рядкост, но скоро тя се разпространила из цяла Испания, Франция, Португалия и други европейски държави. Появила се в Индия, а оттам попаднала в Русия. През 18 век шведският природоизпитател Карл Линей и дал наименованието Зея Макс, образувани от гръцката дума живот и хаитянското название на растението. Криви кичка, но сина. Чело на чело. Капа криви кичка.
Продължаваме по темата за царевицата. Най-често срещаните видове при царевицата са така наречените дент, флинт, восъчна царевица, сладка царевица, пуканкова царевица, индианска царевица, брашнена царевица. Макар и чуждоземна, тя е сред най-любимите храни на българина. Освен това е подходящ пример за съчетание на отлични вкусови качества и полезност за организма. Царевицата е добър източник на витамините B1 и B9. Внася в организма най-вече минералите фосфор и магнезий. Тя е с ниско съдържание на мазнини, не съдържа и холестерол. Има много ниско съдържание на натрий и е добър източник на витамин С. Ценни здравословни качества притежава царевичната коса. Изсушена, тя се използва при чернодробни и жлъчни заболявания. Притежава кръвоспиращо действие, резултат от наличието на витамин К. Ефектно е приложението и при цистит и хронични възпалителни бъбрични заболявания. Всички части на царевицата се използват в хранителната промишленост, животновътството, козметиката, производството на хартия и други. След предстоящото музикално изпълнение ще ви разкажа и за кулинарното приложение на царевицата. Сега е време за песни! Bendire nato
след това изпълнение ще продължим по основната тема за днес – царевицата. След като започва отглеждането и на европейския континент, за сравнително кратко време царевицата става основен източник на храна в много страни. Традиционни национални ястия, приготвени от царевица, са румънската и молдовската мамалига, българският качамак, грузинският хляб и редица други. Царевицата може да бъде отлична целогодишна добавка към най-различни родни и чужди ястия. Замразена или консервирана, тя се вписва отлично в различни салати, гарнитури, пици, супи, основни ястия. Царевицата може да бъде консумирана и в чист вид. Тя е незаменимо лакомство, особено през лятото. Приготвя се най-вече варена, но има отличен вкус и печена. От царевица се произвежда брашно и нишесте. Царевица се използва и за производството на растително масло, маргарин. Любими на мнозина от нас са и белите пухкави пуканки.
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк от 13 до 23 май 2021 година. В историческата и духовна столица на България, Велико Търново, изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство, заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 3-7 юни 2021 година. Хисария, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисария и Народно читалище Иван Вазов 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! След като вече стана дума за кулинарното приложение на царевицата, сега предстои да ви покажем как се прави качамак от царевично брашно. Рецептата е заснета в Крумовград. Предстои да видим как в Крумовград правят качамак. Ще помоля първо моята събеседничка да се представи и след това ще да каже какъв точно ще бъде качамак. Аз се казвам Фана Павлова Жекова и съм в Крумовград от 25 години. Иначе съм родом от село Егрек, най-южното село в Крумовградска община. В нашето село от много време, като традиция е, когато млад човек се зажени, дори и да няма желание да ползва носиите, които неговите родители са имали, като традиция родителите подаряват по една такава носия за младоженец и за булка. И така носим традицията в себе си. Кой ви научи да правите качамак? Естествено, майка ми ме научи дано да се справя така, както тя. Нека да уточним продуктите, които ще ползвате. Продуктите не са много. Те са ежедневни продукти, които има във всяко едно домакинство. Най-важно е естествено царевичното брашно. То е естествено отгледано от самите хора, живеещи в това село. И както вече разбрахте, в това село има действащи воденици, в които ходят хората, мелят царевица и си правят собствено тяхно царевично брашно. И естествено, че без масло не може. Маслото е домашно също. Сълчица, лук и вода. Това са основните продукти за направата на един хубав качамак. Значи най-напред една домакиня трябва да си приготви продуктите. За сега всичко съм приготвила, освен лука, който е необходим за запичането на качамака. Но понеже през цялото време ще бъда заета да бъркам, основната задача на всяка домакиня е много продължително бъркане на кашата, която след това ще се превърне в един вкусен качамак. Трябва сместа да се получи достатъчно хомогенна, гъста и след това да може спокойно да се запече върху тавата. Тоест, освен в тенджера, а качамака след това ще се и запича? Да, ще се запича в една хубава тава, на дъното на която се поставя масло, доста голямо количество, имам предвид най-малко около 100 грама, защото трябва да бъде вкусен. А знаете, че маслото вкусява царевичното брашно. И оттам се получава хубавия вкус. Лука го оставяме, слагаме тенджера. Естествено, преди години са готвили на такива огнища, по-големи съдове. Аз днес ще ви покажа с по-малко количество, 2 литра вода се сипва в тенджерата. Трябва ли да ври водата, когато започне? Задължително. Водата трябва да заври, но предварително се поставя половин лъжичка сол, за да бъде овкусена.
чакаме да заври водата. Когато вече започне да ври самата вода, на тънка струйка се поставя царевичното брашно и започва голямото бъркане. При вас само с царевично брашно ли правите качамака? Да, но който желае, може да смеси малко количество и пшенично брашно. Но естествено здравословният качамак включва само царевично брашно. И докато се бърка, не трябва лъжицата да опира дъното на тенджерата, за да не се получават топчета с места, която трябва да стане хомогенна каша. Това са правилата, дървена лъжица, да. Постоянно бъркане и да не опира на дъното. Да. След няколко минутно бъркане на качамака, той е почти готов. Да. Какви са правилата при бъркането на този качамак? Сменя ли са посоката на въртене на лъжицата? Винаги се върти в една и съща посока. След като сместа е готова, тя се отделя от стените на тенджерата и ние дърпаме или махаме тенджерата от огъня. Поставяме тавата на огъня, вземаме една пълна лъжица домашно масло. Така. Поставяме маслото в тавата. Казахте, че маслото е домашно и в днешно време има хора, които си правят домашно масло тук. Така? Да, все още се срещат семейства, в които хората сами добиват масло, естествено, от техните отгледани животни, кравите. И след като започва да се топи маслото, добавяме и лука, който трябва да бъде на дъното на тавата. Тази смес леко се омесва, масло и лук. И не чакаме да се запече лука, защото през цялото време ще се пече този лук на дъното, заедно с сместа, която ще изсипя от тенджерата. Лука вече се запършва? Да, вече е почти готов. Преместваме чамака, за да освободим място за тавата, върху която ще трябва да изсипя сместа. Това дава по-добър вкус на кашата. Задължително тя ще бъде овкусена с масло и естествено, след като изсипя цялото съдържание, на дъното на тенджерата винаги остава една част. Тази част след това ще се използва за декорация на самия качамак. А сега върху тази смес, за да бъде още по-добре вкусена, се взема още една малка част масло, която част масло се поставя върху кашата и с движение на лъжицата се овкусява самата каша. И така маслото преминава през цялото съдържание. През коя част на деня се консумира качамак? Как в старо време е било за закуска, за обяд, за вечеря? Кога са го правили? Няма ли са точно определено време за консумация на качамак, но по-често са използвали качамака за вечеря. Естествено, той може да се използва и за закуска, защото след като го оставим да се запече, след като вече захване червената коричка на дъното на тавата, можем отгоре да поставим по желание на хората, които харесват такава храна, или сирене да наръсим, или пък кавърма, месо. А може някои хора предпочитат да поставят и нещо сладичко, като медец. В семейството, коя от жените най-често е приготвила качамака? От най-младите или от по-възрастните? Естествено, че по-възрастните хора винаги имат по-голям опит и те са се справили много по-лесно и по-бързо с приготвянето на традиционния качамак. Изглежда лесно приготвянето, но всъщност има много места, на които би могло да се допусне грешка. Много, да.
потенето по мен доказва трудоемко в голяма степен лесно ли се приготвя качамак в днешно време. Днес вкъщи, вие, във вашето семейство, правите ли качамак по този начин? Правим, разбира се. Интересно им е на децата да опитват, но не много често. Когато имаме възможност и време и естествено необходимите продукти. Свикнали с вкуса му? Ами да, интересно им е. Различния вкус винаги привлича. Сега какво следва? Сега следва отново връщане на тавата на огъня. И понеже преди време децата са били най-нетърпеливи, затова възрастните хора са правили едни малки топчета от останалата част от кашата, която хем е служила като декорация, хем пък и за нетърпеливите деца да могат да си хапнат преди да нарушат целостта на самия качамак. И така, естествено, той е служил и за здравословно хранене на всички в цялото семейство. Децата са били нетърпеливи, докато се запече качамака и затова домакинята е вземала едно топче, слагала в една купичка и детето може предварително, преди да е готов качамака, да опита. Има ли сезон качамака? Кога по-често се приготвя? Естествено, през зимата и есенно и зимно време по-често приготвят жените качамак, защото по-дълго време са били по домовете си. Лятно време хората предпочитат и работят по полята и нивите и нямат достатъчно време, за да успяват постоянно да го приготвят и консумират. А и брашното трябва да е прясно. Качамака е вид каша. Други подобни ястия имате ли тук в източните Родопи? Ами обикновено тази смес царевично брашно се ползва и когато се прави клин. Естествено, не се ползва само пшенично брашно, използва се и една част царевично, за да бъде по-вкусно. Така, сега можем да го сложим да се запече. Сега ще го сложим на печката или на огъня, за да захване червенината, която чакаме и вкуса, който очакваме да се получи. След като се получи, ще покажем на нашите зрители как изглежда вече готовият качамак. Нашият качамак можем да го определим вече като завършен, нали така? Разбира се. Как ви разпознавате, че е готов? Ето е червенината, която се получава отстрани по качамака, след като вече той е запечен и лука леко червене и ние вече знаем, че има необходимата червена коричка на дъното на качамака. Можем да го свалим от огъня. Как е по-добре, на по-слаб или на по-силен огън да се изпече? Ами по принцип е по-добре на умерен огън да се пече, за да се получи необходимата червина по целия качамак, на дъното на тавата. А консумирате ли тук качамак без да е печен? Само варен от тавата? Ами ако нямате възможност и много бързате, може да си сложите допълнително още една лъжичка масло в самата каша и да си направите сами кашичка с повечко масълце без загар. Благодаря ви много за тази рецепта, която показахте на нашите зрители и на нас.
днес ще ви разкажа и за присъствието на царевицата в българската празнична обредност. Ето нашият видеоразказ. Препоръчвам да го видите, много е интересен. През годината за първи път царевицата се появява на празничната трапеза на 15 август, голяма Богородица. Царевицата се поставя на масата наред с житото, варената тиква, прясната пита, гроздето и динята. След празника на Богородица, царевицата се нарежда сред основните празнични ястия на 30 ноември Андреев ден. За да наедрява реколтата в навечерието на празника, стопанката слага на огнището и вари в ново гърне, жито, царевица, боб, леща и други. На 12 декември свети Спиридон в Пловдивско, домакините не ронят царевица и не варят на огъня леща, боб и грах. В противен случай се вярва, че по тялото излизат пъпки и цирии. На 20 декември Игнаш ден при обичая полязване, стопанката подава на полазника решето с най-различни семена в него и го кара символично да сее наоколо. През това време той нарича: нека да се роди много просо, царевица и чемик и пшеница. В източна България на Игнаш ден заграждат с въже или с червен мъжки пояс всички кокошки на двора и ги захранват обредно с варена царевица. Следва бъдни вечер, 24 декември. Преди да започне огощението, стопанинът поема с две ръце обредния хляб и го повдига високо над главата си, като благославя за богата реколта. Непременно споменава да се ражда и много царевица. Едва след това се разчупва хляба. Важен символ на плодородие в българската народна обредност имат и пуканките. Много често те присъстват както на самата трапеза, така и върху калпаците на коледарите, на сурвакниците на сурвакарите, на сватбеното знаме, върху празничните кравай. Уверихте се, уважаеми зрители, че макар и чуждоземно растение, царевицата е здраво вплетена в старите български обичаи. Да.
благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхте зрители на предаването на Фолклорна трапеза и в днешния ноемврийски ден. Силно се надявам, че си прекарахте добре с нас и с нашите участници в предаването, на които екипът ни също благодари от сърце. Ще се радвам и, скъпи приятели, ако да бъдете с нас и следващият път. За днес от мен Каролина Дичева и екипа на предаването. Довиждане!